Здравейте на всички в поредния епизод на нашия Lunch and Learn, като днеска имаме специален гост, нашия лид на Business Development и Marketing в ChangeX, Нино. Здравей, Нино. Здрасти, Марти. Добре си дошъл и между другото, малко като информация, ти си на около 10 метра от мене, но все пак се чувстваш сме по-далече един от друг, покрай начина, по който се показват картините. Тук и така, разкажи ни с какво занимаваш, какъв е твой опит? Занимавам се с маркетинг и бизнес развитие вече над 10 години. Почнах кариерата си в гейминг индустрията много отдавна. Още когато компютърните клубове бяха актуални, направих си мой компютърен клуб с 8 машини, вързах ги да играем LAN. И това нещо работи едни добри 2-3 години, докато кафенетата не почнаха да пускат Wi-Fi на всички и спрях да правя пари от туристи. Така започна гейминга. После започнах в XS Software да работя, където собственик е Христо Тенчев, един от хората, които също са в ChangeX проекта. Там видяхме всичко от гейминга, от зората на браузърните игри. Предполагам, тук повечето ти аудитория е българска, говорим на български, предполагам всички знаят за хановете. Гледахме с хановете, имахме голям успех, страшно много игри пуснахме. После минахме на мобилни игри, там направихме една много успешна игра Lady Popular Fashion Arena. Lady Popular успяхме да докараме над 2 милиона потребители на мобайл за апликацията, така че това е голям успех. Играта, мисля, че е една от най-популярните и готини игри в жанра casual, нали, for females. Интересен факт, имахме към 15% мъжка аудитория в Lady Popular. Ще забавно, който иска да влезе да отвори Lady Popular. И наистина очудващо. Но да, имаше и мъже. И така, в XS Software занимах се и с бизнес, и с маркетинг. Бях хед на BizDev и маркетинг отдела за 6-7 години. Направихме много готини неща. Вече към края даже почнахме да правим стъпки към Web3. Минтнахме NFT-та на Lady Popular, които в момента са достъпни. И така, сега съм в ChangeX. Опитваме се тук да дисръпнеме пазара. Мисля, че не сме чак толкова далече. Пазара в момента е малко bearish. Но си мисля, че края на 23-та, началото на 24-та, нещата може би ще се обърнат на пазара и ще сме в доста добра позиция хората да разберат за нас. Да, може би ще е хубаво да добавя, че записваме това видео на 5 април 2023 година, за да може хората, като чуват тази информация, да знаят спрямо кога е. А иначе, може би интересен факт, пък за мен е, че аз съм един от early adopterите на хановете. Мисля, че от сезон 2 беше това цялото нещо. Всякато се замисля, може би е било 2004 година някъде, може би 2005. Абсолютно възможно. Да, да. И това е покрай Леля ми, която беше изключително запалена по хановете. И тогава ми каза, игра една много яка игра. И аз викам, ах колко интересно, коя тя вика хановете. И аз тогава влизах през браузъра и си спомням, че времето за рефреш на страниците беше някъде от рода на секунда и половина-две. Ние бяхме още с DSL интернет вкъщи, с тези модеми, които издават извънземни звуци, които може би сте ги чували по някои по-стари филми и така нататък. Използвах DSL връзка, за да мога да играя хановете. И между другото, там беше и моят първи досег до програмирането, защото пък в хановете, когато имаше твой си клан, и ако искаш да имаш по-готно описание, можеш да ембедваш HTML. Доколко спомням, и още един може от си, да. Стиловете. И аз там почнах да се уча на Microsoft FrontPage, да мога да правя HTML страници, да мога да си имбедвам готино направено описание там. Това не го знаех. Супер яко. Също така супер яко, че помниш Dial-up Connection, какво е. Караш ме да не се чувствам толкова стар. Тук в офис им чувствам, че съм по-стар с всички с 10 години, така че радвам се, че поне някой го помни това време. Ами между другото, най-вероятно си по-стар от всички с около 10 години, но това е друг въпрос, да не влизаме в детайли. Ти всъщност кой набор си? Аз съм 8-7. Е, не е чак 35. Толкова зле. Абе, не е и толкова добре. Но така де.
Хановете я помня много добре като игра, също и Булфлит. Това Булфлит, както да. беше другото място, където бяхме супер запалени с група приятелчета. Още нещо в хановете е, че като се рестартира сезона, бях топ 15 в сървъра в продължение на известно време. Мисля, тогава за пръв път правих нощни, където да игра нон-стоп. И също и помня, че момента, в който ми разбиха целият замък в тази игра, беше когато ми свърши ваучер за DSL интернет. А, така. Защото пак те бяха ограничени по време или по мегабайти. Аз помня, веднъж бяхме се разбрали, че ще ходим на някакъв бар с приятели и бяхме отишли в бара и аз се сетих, че не съм си дръпнал войската и че ще ми я пребият и се прибрах до вкъщи да си пусна похода, за да не ми вдигнат войската и се върнах в бара. Така че да, доста, доста фън игра за времето си. Изключително добра механика имаш там. И с различните народи и така нататък, тъй че аз съм страшен фен. Добре, ти от нещо свързано с твоя геймбар ли реши, че искаш да се занимаваш с бизнес девелопмент, с маркетинг? Как започна твоя път в точно тази професия? Еми, биздев и маркетинг, еми не, аз някак си винаги съм си мислил, че ще съм антрепренур, ще си работя някакъв мой бизнес, но нещата така ме завъртяха. Аз гейминг клуба си го отворих в Хърватска. Значи той беше активен в Хърватска. После покрай жена ми се преместихме в България и съответно търсиха в Access Software Community Manager с хърватски език. Съответно, почнах като community manager с хърватски и бързо след това ме дръпнаха към BizDev екипа. Малко поработих в BizDev екипа. Малко-малко, 3 години поработих някъде в BizDev екипа. И в последствие така се случиха нещата, че получих възможност да водя BizDev екипа и съответно да го обединя и с маркетинга. Защото дори в ChangeX доста близко, доста търкане има между двете. И когато си в някакъв такъв, айде да го наречем, стартъп дух, трябва да си доста agile. И така се случиха нещата, не е нещо, което съм го планирал. Впоследствие завърших и дигитален маркетинг в университета в Шеффилд. Интересно ми е. И да, това е, няма някакъв грандиозен план, който да е кован години преди това. Добре, ти каза, че BizDev и маркетинг всъщност са доста близки и са доста свързани, обаче те си имат и доста разлики. Можеш ли да дадеш примерно определение за BizDev според тебе, определение за маркетинг, да кажеш кои са приликите и кои са разликите? Ами, BizDev в днешно време е по-nice word за sales. BizDev е sales. Business development. Хората могат да си представят съставяне на нови партньорства, развитие на нови бизнес вертикали, т.е. по какви нови начини фирмата да изкара пари, къде можем да пробваме да направим нещо по-различно от това, което имаме сега. Маркетинга в случая е доста по-различен. Маркетинга, да речем, в ChangeX сега, примерно, преминах през един процес на ребрандиране. Тоест, почнахме самия бранд identity, самото нещо да го дефинираме какво е. Маркетинга може да бъде и сега в днешно време е подразбиран като user acquisition в доста фирми, където се работи с крайни потребители B2C, пускат се кампании, digital marketing кампании, Facebook, Instagram, Google, Twitter сега доста за крипто. Така че това са някакси така основните разлики. Едното е повече, нали, партньорство, насочено B2B, докато маркетинга slash user acquisition е малко по-B2C, като има, нали, сега вече и брандинг елементи и така нататък, като специално в ChangeX ги взаимстваме всичките от един BizDev и маркетинг отдел. Добре, да кажем, че ти каза, че като предприемач сега си оглежда тази възможност и си го мислил, имаме някакъв изцяло нов продукт. Примерно аз съм направил някаква игра, да кажем супер елементарна. И в момента съм чисто техническия човек, който го е направил това нещо, обаче нямам никаква идея как ще го продавам, как ще го маркетирам и така нататък. Кои са първите стъпки, които ти би препоръчал, за да направиш такова нещо? Тоест, кои са първи стъпки, които трябва да направиш така или иначе?
Ами, според мен още с началото на правене на продукта, на играта или апликат, какъвто и да е ап, да речеме, според мен човек трябва да седне и да помисли за кой го прави това приложение, тази игра. Тоест трябва да започнеш оттам да имаш някакъв target audience, някаква clear идея кой би ти играл играта или кой би ти ползвал продукта. Вече като го имаш това, нали, тук говорим чисто за демография, нали, дали става въпрос за мъже, дали става въпрос за жени, дали става въпрос за потребители от Европа, от Штатите. Има най-различни регулации, хората са свикнали да виждат едни неща на едното место, други неща на другото место. Така като се има предвид това, вече може да се избилди някаква go-to-market стратегия, която е за всеки един продукт. Сега, зависимост, ето мога да ти дам конкретен пример. Да речеме Lady Popular. Ние за Lady Popular знаехме, че е женска игра. Направихме buyer persona, т.е. кой е основният потребител на играта. И съответно оттам насетне почваш да мислиш къде ходят тези потребители. Ти имаш един продукт, за който никой не знае. И трябва да намериш потенциалните ти потребители, нали, когато става въпрос за онлайн продукт, къде в онлайн пространство тези хора се намират, на какви канали ходят, дали са примерно това потребители, които са на Snapchat, дали тези потребители са предимно на Facebook. Когато, нали, дойдеш до момента да ги лоцираш, да знаеш къде са тези хора, оттам насетне вече има различни, най-различни начини, по които да достигаш до тях. Дали чрез платена реклама, дали чрез активен така наречен шилинг, в който пишеш в групи. Сега това вече зависи от това дали имаш някакъв фондинг или нямаш и какви са ти възможностите финансови за достигане на тези потребители. А ти спомена за юзър персона, кои са и каза горе-долу малка част от това, кое, какво трябва да се дефинира при юзър персоните. Можеш ли да ги обясниш малко по-в детайл, защото за мен това е един от любимите ми начини, по които да можеш да намериш правилния си потребител и как да продаваш даден продукт? И байер персоната, нали, айде така да наречем байер персоната, която ще ти байне продукта, дали ще го ползва, дали ще плаща вътре в него, почваш да го описваш с упражнението е описваш го с думи като реален човек. Тоест почваш да си представиш кой реално би ти ползвал твоето приложение. Мога да дам пример, да речеме с ChangeX, какво направихме с неговата бар персона, като изградихме. Нали, ясно е, че продукта ни е доста теки на фона на overall разбирането за технологии на хората. Тоест, също така знаеме, статистически данни са вадени, какъв тип хора основно ползват Web3, какъв тип хора ползват криптовалути и ексченджове. Това са такива дати, които могат да се намерят в различни онлайн сайтове, като статиста, излизат годишни някакви статистики от различни организации, които ти показват, нали, примерно 30% от потребителите на криптовалути, да речеме, са в Азия, 15% в Америка, нали? И съответно на база на такива агрегирани статистики, ние примерно знаем, че най-вероятно потребителът, който ще е в ChangeX, ще е, да речеме, на 30 години, ще е мъж, ще се занимава с някакъв тип софтуер, ще има интереси в финансите. И съответно, когато подредиме всичките тези критерии, които ги имаме, които можем да ги намерим, някаква реална дата има, която ги бекъпва, правиме си нещо като стори на нашата бар персона. И съответно разписваме, наречеме, даваме му име, казва седи как си, нали, в нашия случай основно е човек от Европа, който се занимава с софтуер девелопмент, нали, това е грубо каква е нашата бар персона. И това е процеса, по който, нали, се идентифицира човека, който е идеалният потребител за нас. И съответно вече оттам насетне можем да правим догадки, да търсиме в различни сайтове къде тези хора пребивават, на кои сайтове те се намират и съответно чрез дисплей реклами, пак ако е нещо типа социална медия, чрез шилинг, да можем да достигнем до тях, да им кажем, вижте, имаме такова приложение, което, нали, на вас ще ви е удобно да правите това, това и това. Аз имам един допълнителен фактор, който в моя темплейт за user persona или за buying persona го добавям. И това е favorite brands. Това е за мен е много готино, че ти ако напишеш кои биха били според тебе най-любимите брандове на хората, на които продаваш, ти можеш по един начин да се инспирираш от рекламите на техните любими брандове и така да изградиш твоя бранд, за да можеш да се почувства по-близко до тях. Абсолютно. Хубав пример е примерно с Apple и с DJI.
примерно DJI квадкоптерите, те направиха всичките им кутии, целият маркетинг, цветовете и всичко останало да бъде близко до Apple, защото знаят, че човек, който би похабил $1500 примерно за квадкоптер, е същия човек, който би ги дал и за iPhone. Да. Значи има резон до някаква степен в това нещо, но като цяло има едно нещо, както имаш buyer persona, така имаш и brand identity. Значи всичките брандове спадат, има 12 типа брандове. Всеки един тип бранд ти предизвиква различна емоция в човека, базирайки се на това той какво, с какво се занимава този бранд, какъв тип услуга предлага. И когато ти попаднеш в една от категориите, а всеки един бранд попада в една от категориите, съобщението, което ти трябва да изпратиш на човека, то вече е в един определен стил. Нали, те могат да имат брандове, които харесват, нали, но бранда, идентитито на твоя бранд трябва да има свое нещо характерно за себе си, което попада, пак казвам, има, те се казват архетипове, различен архетип на бранда Identity. Това упражнение е правено за ChangeX-а и съответно ние с нашото бранда Identity се опитваме да покажем една визия на продукта, която е на база на това, което той всъщност предлага на хората, което е financial freedom, нали, нещо, което е заложено чрез, нали, earning на passive income, self-custody и така нататък. Ти каза 12 различни архетипа на бранд, нали така? Да, да, да. Кои са те и как се различават? Спомниш ли ги? Ами, помня, знам ги, да, голяма част от тях. Значи те са пак, аз не знам тук дали имам шеринг, дали хората ще им е интересно. Имаш, да. Да видят... Мога да ги покажа. Те са по Young. Ето ги. Карл Young ги е дефинирал още отдавна. Сега ще покажа една хубава картинка, само да намеря как изглежда това. Ето тази картинка е идеална. Тая картинка даже сме я ползвали, когато сега правихме... Знаеш, че не шерваш нищо в момента. Да, да, аз търся okay. го в момента. Okay. Намерих го. Шервам сега, само секунда, че имам още 200 таба. Преди да шерна. И това нещо е ползвано и е правено, когато е правен ChangeX бранда. И мисля, че, нали, след ние минахме през период на ребрандиране, започнахме по един начин ChangeX бранда, само да затворя всички останали табове. После го ребрандирахме, шервам скрин. Така. Не знам дали сега виждаш. Сега би трябвало да се види. Пише, че стартира шерването, обаче още няма картина. Малко заби. Така, ето ме. Виждаш ли сега ми сега? Сега се вижда, да. Така. Значи ето ги, Карл Юнг е дефинирал още преди известно време тези бранд архетипи и съответно можеш да видиш, че те се базират на някакви различни емоции, които те предизвикват в хората. И това са, примерно, креатора е свързан с иновация, т.е. ChangeX в случая до някаква степен бранд айдентитито е свързано с иновация, така че тук вече може да видим синият цвят, който е застъпен при нас като един от основните цветове на бранда и вече има съответно меседжинг, можеш да навлезнеш във всеки един от тях и примерно да видиш как, сега това не ми дава Pinterest, трябва да отворя, какво примерно, ето тук малко ще се види, чакай. Как примерно трябва да покажеш този продукт на хората, т.е. хората какво биха очаквали, какъв да е бранд войса, примерно трябва да действаме inspirational, да сме daring, да сме провокативни. И съответно можеш да видиш брандове, които са подобни на този архетип, който ти имаш. И общо взето това нещо изглежда по този начин. И това се ползва от всички брандове. В смисъл, това е нещо, което в маркетинга е доста популярно и общо взето rule of thumb. Можеш да видиш някакви по-популярни брандове, къде се класират. Като, например, Coca-Cola са в архетипа The Magician. И Magician-а какво казва? Tomorrow is brighter than today and all your dreams can come true if you believe. Сега, ако си помислиш рекламите на Coca-Cola, всичките са горе-долу в нещо, ето такова, в някакъв подобен стил. Има го за най-различни брандове, може би в зависимост от това ти къде попадаш, в кой архетип,
има насоки, нали? Това тук са просто извадени картинки, има доста повече материали, които могат да се прочитат, да се задълбае, как да си моделираш твоя бранд. Добре, аз като гледам съвпадам тук в горе-долу в половината от тези категории. Това нормално ли е? Ти лично ли? Да. Ами виж какво, всеки човек си има някакъв архетип. Сега има по принцип трябва за брандовете, говоря сега за тебе лично, не знам, но за брандовете можеш да имаш повече черти, но трябва да имаш две доминиращи. Защото ако опиташ да вкараш повече бранд черти, повече такива неща, меседжът ти става много объркан. Хората не знаят какво послание им пращаш. И по принцип, Rule of Thumb е, че има две, които са основни и които доминират. При ChangeX това са креатора и Outlaw персоната. Защото един е иновация, другия е liberation. Тоест ние правиме чрез иновация liberation. И съответно, нали, това можеш да го видиш и през цветовете, и през меседжинга, и през нещата, които пускаме през всичките ни канали. Добре, обаче тази The Outlaw архетипа, той не е ли малко по да набляга много на тези, които са грубите мъжки черти, така да се каже. Защото аз видях отдолу, че примерно Харли Дейвидсън е такъв бранд. А Да. при тях всичко е кожни панталони, Freedom, всъщност не точно Freedom, де, той е Liberation, ама той е Freedom. Де ти кара да избягаш от проблемите, намериш решения, да кажеш на всичко, гледай си работата, не ме занимавай с глупости. Ами виж, реално Web3 прави това. Ако се замислиш прехода от CeFi към DeFi, то е точно това, просто е в дигиталната сфера, нали? От тази гледна точка ние казваме на хората, не си слагайте парите на банка, имате негатив интерес рейт. Служете си ги при нас на стейкинг на DeFi, рано ще направите пари. Не си дръжте парите на банка, традиционалното, нали, където ти държат парите, при нас вие сами си ги кастолдвате. Така че от тази перспектива много хора, това, което ние сорснахме, които намерихме, един от мотивите им да влезнат в крипто са точно тези, да избягат от централизацията, да избягат от традиционния модел, който малко или много прави хората, които в момента са богати, по-богати, а по хората, които нямат такава възможност, нали, те седат винаги в едно плато. Докато DeFi, нали, говорим тук за тотален шифт в уелта, смяна на това, кои са сега, нали, видяхме го чрез социалните медии, Web2, Silicon Valley, Rise на Silicon Valley, виждаме го сега в Web3. От тази гледна точка Liberation, мисля, че е специално за продукт като ChangeX, който ти дава дори възможност да имаш банкова част, когато имаш персонален IBAN, имаш и своя криптодебитна карта, много така добре пасва на бранда и на меседжа, който имаме. Да, ще ми го изпраща ли този линк, за да може да го публикуваме към описанието на видеото, за да може хората лесно да го достъпят. Разбира се. Аз много обичам да видя неща, които до сега не съм виждал. И това специално не го бях виждал като метод до момента и като определене. Да. Мисля, частично може да се каже, че съм го правил покрай Favorite Brands, където слагам в юзър персоните, примерно когато ги подготвям за даден продукт. Обаче не съм го виждал по такъв начин направено. Да. Еми, ще ти го пратя. Имаме го в документите за ChangeX също, когато билдихме бранд имиджа на фирмата. Така че имаме доста референции, които мога да ползваш. Добре, да кажем, че преминаваме на следващата стъпка, когато вече ние сме избрали какъв ще ни бъде бранда, имаме някакъв продукт, който е на MVP фаза или нещо от този род. Какво правим след това? Ами виж, тук нещата са малко вързани ръка за ръка, продукт девелопмент и маркетинг. Нали? Ние в един момент, сега, нали, маркетинг, бизнес развитие, продукт девелопмент. Трите неща, за да работи бизнес девелопмента, за да мога да правиш сделки, трябва да имаш някакъв продукт, с който могат да бъдат направени сделки. Нали? Ако няма реални партньорства, казваме едно тип партньорство някакво, да речем revenue sharing, в което компания Хикс и компания Хикс се разбират, че работиме, няма да си плащаме, но парите, които се направят, ще си ги сплитваме. Трябва да има някакъв такъв, трябва да има така вече бизнес логика заложена в приложение, слаша игра или wallet или вече каквото и да е. Тоест, от такава гледна точка, бизнеса трябва да може да работи с нещо. Ако говорим за бизнес девелопмент, ако говорим за маркетинг,
Целта на маркетинга е да речем, направили сме вече бранда, имаме някакъв продукт. Целта на маркетинга е съответно да вдигне awareness за този продукт. Съответно, тук вече играеме за бранд awareness. Днешно време основно вече всичко е дигитално. Няма да тръгна да правя реклама във вестника за ChangeX. Аудиторията, която е там, просто няма да го разбере, няма да го ползва. Така че вече трябва да гледаме да имаме присъствие на всичките социални мрежи, нови, които навлизат такива, специално за криптото. Ето, примерно, Discord е една много популярна мрежа, която се радва на много Web3 Core фен база. И съответно трябва да гледаме да имаме присъствие във всичките тези нови аутлети, където Web3 комюнитита, говоря в случая за ChangeX, където те реално вратики път. Ето, мога да дам сега един много готин и пресен пример. Днеска официално обявихме на нашото комюнити, че имаме страница в Zili. Zili е новото Crew 3. Вчера се ребрандираха. Който не знае, Crew 3 е таскборд система за Web3 комюнитита, в които те изпълняват различни таскове, събират experience точки и който събере най-много experience точки, в най-честия случай получава airdrop на токени или NFT-та. Така че гледаме да имаме присъствие навсякъде, където има такива комюнитита. В повечето случаи гледаме да го правиме без финансиране, вирално. Но вече, когато искаме да достигнем до още повече потребители, можем да бустваме постове, да пускаме дисплей реклами, може да правим партньорства, в които нещо плащаме, нещо ние правим от наша страна, типа ко-маркетинг и така нататък. Но основната задача, след като имаме брандинга, след като да речем имаме работещ продукт, е вече популяризирането, достигането на нови потребители, които трябва да го ползват този продукт. Добре, един друг въпрос, понеже в маркетинга има изключително много съкращения, CPA, CPC и тем подобни. Може да кажеш кои са основните съкращения? Защото в 80% от документите, които аз виждам, те са някакви си съкращения, които хората трябва да ги знаят предварително какво означават, а някой път не знаеш откъде я намериш. Да, еми най-лесно е CP, защото всичките ти почват с CP, е cost per, демек, цена за, и ти определят цена per mile, примерно за импресии, колко импресии ще ти достават на каква цена, т.е. 1000 импресии ти струват примерно $1, да речеме. Тези 1000 импресии, 1000 показвания, вече трябва да ги видиш какъв е conversion rate на тях, колко хора реално след като видят рекламата кликват на нея, какъв е conversion rate към клик. Малко ще те прекъсна обаче. Можеш ли да започнеш с това какво е импресия, какво е conversion и така нататък? Ами импресия си я представи едно показване на твоята реклама на един човек, един юзър да види твоята реклама някъде да му се покаже на неговия екран, било то мобайл или десктоп, едно показване. По принцип цените върват на 1000 показвания, ти слагат някаква цена. Сега, едно показване нищо не значи. Браузваш, да речем, четеш някакъв сайт, някакви новини, излиза някакъв банер, не му обръщаш внимание. Затова тук се работи на хиляди, трябва да има консистенция, за да може този бранд, който се показва, да се вижда, да се набие в очите на хората, в подсъзнанието им. Conversion към клик е вече, когато хората направил си, да речем, някакъв банер, който си го сложил някъде, хората трябва да им е интересен и те да кликнат на него. Това е идеята на банера. Да кликнат, той да ги отведе на някакъв сайт, който сайта в случая е бизнеса, който промотираш и вече на самия сайт трябва така да е направен сайта, че да е лесен за потребителите да навигират, да разберат за какво е сайта и в случая вече ако някакъв сайт за покупки могат да направят покупка, да добавят в количка, да чекаутнат, да имат платежни средства и така нататък и така нататък. CP, cost per mile в случая могат да таксуват за импресии, може да се работи директно на кликове, CPC, директно човек да плаща директно за клика, да се разбере CPA, Cost per Acquisition, вече тук говорим за директен потребител, ако ще вземеш някой, който директно да инсталира приложението, нали, или да си направи регистрация, има и CPP, гейминга, това е Cost per Player, когато плащаш за плеер, който достигне определен левел, тоест не само за инстал, ами вече този човек да направи някакви действия вътре в играта или в приложението. Целта на това е да се обезсмисли фрода, защото има супер много фрод, който ботове правят инсталове, бълк, нали, и плащаш за джънк трафик. Когато обаче вече трябва да се направят някакви последващи стъпки,
а ботовете не са толкова proficient, не могат да ги направят тези стъпки и съответно можеш да смяташ, че имаш вече реален потребител. Съответно, колкото повече стесняваш в унията, колкото повече искаш, нали, толкова повече се вдига цената. Един плеер, примерно да речеме, струва $15, докато един клик струва 10 цента. Тук покрай споменаването на ботове, ще дойде следващия ми въпрос. Как чат GPT променя маркетинга, контент менеджмента и така нататък? Ти имаш ли възможност да го използваш? Ами честно казано, не. Не съм задълбал много в чат GPT. Според мене, нали, виждаме технологията. Мога да дръпна малко паралела с диджитал адвертайзинга във времето. Значи преди работихме с, когато искаш да си сложиш твои реклами някъде, работиш с фирмите, слагаха се едни тагове, всичко беше супер трудно, кейс бай кейс се работеше много сложно. После с на Google дисплей мрежата нещата вече съвсем се улесниха. И автоматизацията в маркетинга прави така, че да няма нужда от чак толкова маркетинг. Като каза маркетинг, имам предвид хора, които да работят вътре в маркетинга. Сега един човек, аз мога да похарча целият бюджет, който имам за един ден с Google реклама, нали? Докато преди трябваше да намеря N на брой сайтове, да се разбера с тях, да имаме някакъв договор, да имаме някакъв таг, да който да се инсталира и така нататък и така нататък. Така че, гледайки от перспектива на времето, как преди толкова повече неща се вършаха от толкова повече хора, как неща, които не са AI, ами са просто някакви оптимизации, нали, редуцираха нуждата от толкова много хора в маркетинг отделите, според мен е неминуемо AI-а да още повече да съкрати нуждата от маркетинг, но и не само от маркетинг. Реално абсолютно всички позиции, контент райтинг, според мен е, дори от програмиране, ще вземе голяма част от човешкия ресурс. Аз мисля, че това е някакъв проблем, който се разглежда на глобално ниво. Много хора ще останат без работа поради AI-а. Заради това се говори за Universal Basic Income. Тоест хората просто им се дават някакви пари, за да могат да живеят, защото просто няма да има работа. Така че мисля, че това е нещо, което ще засегне глобално всички. Към момента аз не го ползвам специално за маркетинг. Не мога да кажа, че съм забелязал някоя фирма успешно да го използва за маркетинг и да има някакъв много успешен use case. Поне, нали, не знам всичко, но от това, което аз виждам, не мога да кажа, че виждам use case, но пък не мога и да не си представя как до година-две ще има някакви такива системи, в които всичко ще се случи автоматизирано с минимална нужда от човешка намеса. Аз съм подготвил един списък, между другото, от платформи, които трябва да ги изтестваме. Повечето от тях даже имат и много хубави безплатни тиери и те се използват точно за маркетинг, контент creation и даже има и такива, които ти помагат и за селс. Като директно ти подхващат лидове, гледах една от тези платформи, започва да ми спраща автоматизиран имейл маркетинг към тези лидове и съответно ти менажира нещата, малко като асистент. Да. Така че съм ги подготвил и ако искаш, може след някой друг месец да направим един follow-up на този разговор от сега, където пък да разгледаме изцяло такива AI технологии за маркетинг и селс. Може, разбира се. Да понатрупаме някакъв експириенс с това цялото нещо. И сега покрай това за AI, всъщност ми дойде един от другите въпроси. Ти кажа, че доста хора има потенциал да останат без работа, които занимават с специално с маркетинг и контент creation. А кои хора няма да останат без работа от твоя сектор? Кое е нещо, което според тебе никога не може да се върши от AI? Марти, много труден въпрос ми задаваш. Много трудно да предвида реално развитието на AI. Това, което знам за технологиите, е, че развитието на технологиите не е равномерно разпределено във времето, а експоненциално. Демек, правата върви в една посока и когато нещо се случи, което е толкова дисръптив, чарта общо взето ми върви така. Тоест в някакъв момент, който може би е дошъл, видях, че Италия е банала AI, а някакви други държави си мислят да го банат, може би е дошъл този момент, просто ние не разбираме за него, но в някакъв момент, може би
Нали? Те и казват, че специално Илон Мъск беше казал, че човешкото мислене на планетата ще стане незначително на фона на това, което прави AI. Пред една такава перспектива ми е много трудно да си представя каква работа не би могъл да върши AI, която човека може да върши, минавайки от презумпцията, че просто AI е по-умен от човека вече. Но си представям сега, освен ако не говорим вече за роботи, и мисля си, че някакви такива професии, които са чисто трябва да се вършат и физически, ако роботиката не навлезне поради липса на ресурс, защото трябва много минерали, най-различни, за да се изработват батерии и така нататък. Мисля си, че хората, така физически труд, които упражняват, които нали, не са само пред компютъра да работят, мисля, че те някакво време ще имат работа. Добре, ами аз частично съгласен с теб, но смятам, че нещо, което липсва на AI, винаги ще му липсва, това е креативити. Всъщност, ако електрониката и програмирането бяха толкова готини, те щяха да могат да се самовъзпроизвеждат и да правят още повече, още по-добри неща. Това всъщност е едно от най-плашните неща за AI, да не започне да се репродуцира и да се самоусъвършенства. Защото тогава може би наистина няма да има спиране по никакъв начин, обаче пък да накараш AI да ти напише текст на песен. Това нещо го тествахме с ChatGPT-4 и ти знаеш за нашите изпълнения с група на Ковалня и за песните как ги мислим. Тоест да можеш да промениш текста на някоя песен да бъде по определен начин, за да може да пасва на определена идея. Примерно как ние го правим. Кавър на известна песен с сменен текст, който е свързан с програмиране и нов аранжимент. Това Да. нещо от AI да го направи, той може да направи някаква част, обаче неговата креативност няма да му стигне до нивото, в което това наистина да бъде мастерпийс. Ще бъде просто нещо, ще бъде просто някакъв контент. Заради това, примерно за чисто контент creation от към блокпостове и така нататък е супер, защото в момента блокпостовете се използват най-много като за SEO, за някакъв user engagement, за нов контент и така нататък. Обаче, ако искаш наистина masterpiece, трябва да бъде човек, който да може да го измисли и да има тая креативност в него. И според мен е едно от най-ценните неща в маркетинг хората е те да имат креативността да измислят начин да продават даден продукт без да харчат много пари. И по-точно това е горила маркетинга, нали така? Ами, да кажем герила маркетинг, шилинг, гроут маркетинг, вече каквото се сетиш, как се го измисли. Виж, честно казано, не мисля, че преди, поне аз лично, ако върнем преди 10 години, като почнах да се занимавам с игри, не си мислех, че автоматизацията и AI ще могат да правят това, което правят в момента. Така, според мен и ти сега в момента е ти трудно да си представиш след 10 години колко proficient това нещо може да стане. Знаеш как работи на база на машин лърнинг, т.е. взима информация, обработва, сегрегира, вади някакви средни стойности, излиза с нещо. И през си един момент, в който има цялата музика на света. Ще има толкова повече избор да комбинира различни части, че нали, сега за Masterpiece, все пак това е малко субективно. Има хора, които примерно ще намерят едно нещо за Masterpiece, ще си скепват на едно нещо. Има хора, които си скепват на нещо съвсем друго. Ето, вчера, примерно, ходих на фитнес и като влезнах във фитнеса, имаше една групичка от 4 момчета, които си бяха пуснали планета във фитнеса и много се кефеха. За мен, нали, това е много далече от нещо, което би било Masterpiece и бих консидерано изобщо да го пускам като музика. Е, Така трябваше че да си пуснеш ти чичовата слама, за да може да има мастерпейс, наистина нямам да чуят представа много какво хора. е чичовата слома. Нямам никаква идея. така, направо се обидихме вече. Ами, не знам Сериозно? наистина. Да. Е, не. Заболя. Това Виж точно в какво. сърцето заболя. Има и предвид, че Ох. все пак аз голяма част от времето прекарвам в Хърватска, където чичовата слома със сигурност никой не я е чувал, така че не е толкова. Но Ще се ще гугълна. изненадаш. Дигна ми Ще се интереса, изненадаш. ще го гугълна. Но специално това с мастерписите и арта и музиката е зависимост от това колко хората придават на това нещо някаква димензия, някакво валю, дали са картини, изключително субективно е. Точно това ми е концепцията на мене, че когато нещо е субективно, тогава AI не може да го предостави толкова добре.
Примерно аз харесвам един тип музика, ти може би харесваш друг тип музика, някои от хората, които ни гледат, харесват трети тип музика. И ти, както каза, целта на AI е да агрегира и да даде нещо по средата. Обаче това нещо, което е по средата, то ще бъде just fine for everyone. Примерно като поп музика, тя е направена да се харесва на максимално огромно количество хора. Обаче това са неща, които минават и заминават. Обаче пък имаш вечни песни. Примерно аз не съм от най-големите фенове на Beatles. Обаче пък те дават съвсем нещо ново на целия свят към тип музика. И това нещо, за да стигнеш до него, ти трябва да имаш тая креативност да можеш да експериментираш. И заради това, според мен, е точно там от към AI, за хората, които са наистина добри креатори и също и добри професионалисти, няма да има толкова голям импакт. Мисля, ако ти си просто някакъв average, не толкова специалист човек, който върши просто някаква работа, медиокър, е начинът, по който ги посредствен, начинът, по който се сравнява това нещо, тогава вече ти трябва да се притесняваш. Обаче ти, ако имаш всички тези познания и ако успеш да правиш нещо много добре, тогава няма никакъв проблем за тебе. Да, има резон, има резон. Ще е интересно да видим, ако действително въведа този Universal Basic Income, доколко хората ще са мотивирани да се занимават с каквото и да е и доколко ще има хора, които да достигнат до този левел да са специалисти. Основно хората са стимулирани да прогресират заради финансовия аспект на нещата. Когато ти имаш всичко осигурено, когато имаш AI вкъщи, който или в главата си, което май на там отидат нещата да ни чипират. Тогава вече въпросът доколко ще има хора, които ще искат да този спарк няма да се притъпи и изобщо да, AI няма да диктува кое е модно, кое не е, кое е in, кое е out. Аз, между другото, съм против въвеждане на Universal Basic Income. Защото когато имаш много хора, които са без работа, те тръгват и се намират проблеми, които реално не съществуват и тормозят останалите хора, които си имат работа. Мисля, Аз това просто. нещо е много за мен е виждано във всякакви страни, където имаш много големи социални помощи и така нататък. Когато настане някакво събитие, което да пречи на хората, примерно COVID и Америка през 2020 година. Това, което се случи е, че в първия ден, в който затвориха всичко, всички тези, които нямат никаква работа и все пак искат да правят нещо, отидоха и почнаха да разбират, да ограбват магазини и да правят такива престъпления. Просто тези хора нямат работа, нямат проблеми, не са уморени и съответно почват да вършат глупости. И за мен е каквото и да се случва, хора трябва да имат проблеми, с които да се борят, ама истински проблеми, не такива, които са ги създали. И също и трябва да имат някакво желание да могат да се развиват. Ако го нямат, вече това е техния начин на мислене. Това определено е така. Моето притеснение с Universal Basic Income идва от гледна точка на това, че за да получиш Universal Basic Income, предполагам, трябва да си decent citizen. Ако не, тоест, има една организация, която е държавата, да речеме, която ти отпуска този Universal Basic Income. Тя няма да ти отпусне Universal Basic Income, ако ти ходиш и почваш да грабиш напред-назад и да правиш някакви мизерии. Въпросът е доколко от твоето поведение ще зависи това дали да получиш този инкъм или не. Когато се въведе Universal Basic Income, когато AI започне да върши повечето работа, хората няма да имат възможност да си намират работа и да изкарват пари да се издържат. Съответно, когато държавата дойде и каже: нали, не можеш да протестираш, което се случва в Китай. В Китай в момента имаше протести, понеже там има камери навсякъде, камерата заснема хората, имат facial recognition, те там имат social credit score system, това вече това, което се говори тук, там е въведено и съответно на хората директно им дърпват пари от сметката, понеже са отишли на протест. Сега можеш да си представиш как тук насетне някакви диктатури, някакви правителства, почват да правят някакви неща, каквито искат, които ти не си съгласен, но зависиш от този Universal Basic Income и просто трябва да си compliant, за да имаш какво да ядеш и за да можеш да живееш. Това според мен е най-мрачният сценарий,
най-мрачната така дистопия, която може да се случи. За съжаление, срещам доста хора, които са окей с това някой да им дава пари, те нищо да не правят, просто не мислейки за последствията, че никога някой не ти дава нещо, просто е така. Винаги има някакъв трейд. И трейда в случая е твоята свобода. Трейдиш свободата си, за да получаваш този инкъм и да не правиш нищо. Да, това е доста интересна гледна точка относно тези неща. Станахме малко мрачни. И да, нека да разведрим малко и да питам, добре, кой е най-позитивният сценарий според тебе? Най-позитивният сценарий, според мен, е най-позитивният сценарий, в който хората имат някаква регулация върху AI и имат някакъв контрол върху AI. И хората имат good intent в самото начало и AI се ползва за намиране на някакви groundbreaking решения, като примерно лекарство за рак, като примерно някакви, нали, основно в здравеопазването, в науката, някакви нови начини хората да се обучават по-лесно, дори в food manufacturing, нали, на глобално ниво, глада си е нещо реално. В Африка изключително много хора гладуват. Сега ситуацията Русия, Украина, когато спряха корабите с житото, много държави бяха вече на ръба да не могат да изхранват популацията си. Така че има много като healthcare, като food manufacturing, като education, много, много приложения, в които AI може наистина да подобри нещата на добро. Но пак казвам, тук трябва да има контрол, според мен, разбира се, и good intent, т.е. да е контролирано от хора с good intent. Аз съм си мислил за сценария, в който роботи почнат да се... В смисъл малко тип Терминатор. Вероятно повече хора са гледали филмите, въпреки че има хора, които са под 20 годишни и може би те не са гледали филмите за Терминатор. Но винаги съм се чудил как в началото, когато е започнало това цялото нещо, хората просто не са взели една кофа вода и не са люснали върху машините. Защото по принцип, каквато и да е електроника, включително и най-последните айфони, които ги има, в момента в който вкараш на 3-4 метра вода, и след известно време приключва. Мисля, моят iPhone 12. Бях го намокрил с буквално една капка вода беше влезнала вътре. Вкарвам кабела за зареждане, изведнъж зарядното ми спря изцяло. И аз викам какво се случи тук, как се случиха тези неща. И имах проблеми с него. И според мен това ще бъде едно от другите интересни неща е, ако все пак настане някакъв такъв момент, дали няма решението с една кофа вода или пък да извикаме. Мисля, че беше Фолковец Такали, която пееше песента Спрях ли ти тока и в общи линии да използваме срещу AI роботите, които ги има там. А виж какво, всяка диктатура, която е съществувала, е паднала в някакъв момент. Сега, ако се случи тази дистопия, нали, предполагам, пак ще има някакви такива револти на хора, които в някакъв момент се осъзнат. Хубаво е да не се достига до този момент. А иначе това защо хората още на времето не са хвърлили кофата, защото това, което ти казах, винаги има някакъв трейд-офф. Когато дойде някаква технология нова, тя най-вероятно по някакъв начин ти улеснява живота. И в този момент на човек му е по... Виж, хората като цяло са short-sighted. Всички хора сме така. Тоест, временният бенефит, който ще получиш от това, трудно ти е да го видиш на фона на след 50 години, еди какво си ще стане. Сега в момента това ми е важно, дай ми го това. И в случая, нали, всичките тези смарт технологии, ползваме ги, защото просто са удобни, защото има някакъв бенефит, усещаме, че имаме от цялото това нещо. И така малко по малко, нали, отиваме към чипиране. Илон Мъск вече там неуролинковете ги е подготвил. Ущакуват са някакви болести. Няма да се изненадам и да почнат и да ни говорят и да си говориме с тях. Кой знае? Е, има хора в момента, които си говорят с звездите, има и такива, които си говорят с вънземните. Има, Така има, че, безспорно. ако почнат да си говорят с чиповете, това до някъде би ми звучало даже една идея по-логично. Така е, да. Като за почти край, разкажи някоя забавна история от твоя живот. Нещо, което се сещаш, се забавляваш искрено. Нещо, което истински ме забавлява. Ами, знам ли сега, хващаш ме така малко неподготвен, някакси основно, в смисъл, нали, основно сега като че ли живота ми, като не съм на работа, минава през това в гледане на деца.
И някак си забавите са, когато децата направят някаква страшна простотия. Аз мога да кажа още нещо, на което аз пък искрено се забавлях. Я кажи в Хърватска, в кой град живееш? Това е много добра тема. Града се казва Шибеник. Всеки, който чуе в България, че съм от град Шибеник, изключително много се забавлява. Да, една връзка веднага осъществяваме такава по-приятелска, щом съм от град Шибеник. Но в този ред на мисли, Хърватска е супер, Шибеник е много готин, така че който иска да заповяда, мисля, че е много хубаво местенце, за туризъм е супер. Аз си говорих с един хърватин, между другото, когато бях на конференцията в Франция. И той ми каза, че се забрах той от кой град беше. И аз ви казах, аз имам един приятел от такой, му викам, There was like a city which was called like Шибаняк, but it was not exactly Шибаняк. Шибаняк. And, и той беше само така, а, Шибеник. И аз викам, yes, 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 Шибеник, exactly. Шибеник. Така че се Интересно. помни лесно. Да. Значи, българският тази дума няма такова значение. В хърватския думата така шибането не се използва когато шибаш някой с пръчка, като го биеш там. Така че твърдят, че там имало някакви Ама той тук е ритуали. така, не знам какво ти си мислиш. Само аз съм грешка. Не знам хората, защо са толкова изкефени, като ме видят тогава. Така де. Имало е някакви растения, които са били ползвани да се правят тия шиби, с които са биели хората. Това е една от теориите. Другото може би си е просто. Може би е просто така, както ние го разбираме, не знам. Но да, много симпатично гръче, въпреки името му е много симпатично. Не, аз сега се замислих една друга тема, по принцип, защото, нали знаеш, при нас съм от Бургас, ми кажа, съм бургазлия, който от София му каза, че е софиянец, как се казва на човек, който е от Шибеник? Е шибаняк отвсякъде. Не, в Хърватска са шибенчани. А, шибенчани, добре. Шибенчани, да. Е, добре, така звучи по така Да. нормално. Не сме шибаняци, шибенчани сме. Въпреки, че има и доста шибаняци там. Но както и Те навсякъде, разбира по-скоро се. биха били шибеняци. Шибеняци. Той, между другото, града има римско име, което е Себенико. Ако трябва да сме наистина точни. Тоест, там е била Венецианската република, били са Как дълго време. Себемико? Себенико, да, Себенико е бил града. И И то там сега. може би е дошло Шибеник, защото Вероятно, ако го да. разделиш на определени срички, звучи по доста Да, и абстрактен после начин. с идването на славянските народи по тези места, малко е попреиначено името. Примерно, има едно малко друго градче до Шибеник, казва се Скрадин. Преди е било Скардона. И в Скардона са били, Наполеон е бил примерно в Скардона, бил известен град по времето. Така че малко са ги преименували, но Шибеник е определено по-добрия вариант. И стикваме си с Шибеник. Един от любимите ми джокове за български градове, знаеш как се превежда разлог на английски език? Не. Logout. Това е Разлог, чакай, малко. разлог, той е някъде до Добринище, нали така? Южно Там до някъде. Банско. Аз съм много скаран с географията в България, между другото. Някакси всяка ваканция ме пращаха в Хърватска и съм общо взето страшен турист тук. Всеки град, който отида ми е нов. Бил съм на Велико Търново и Пловдив от големите градове. На Черно море съм бил на някакви курорти и общо взето с това. И Коприщица, разбира се. И с това ми се изчерпва на мене ходенето по Българията, да. Трябва малко да. Ей, трябва да остане сега за през лятото, те поразходим. Еми, лятото точно трудно, защото там сме на морето, но Ей, кой ние ще знае, се бе. караме на Може, морето. може, може. Бил съм в Несебър. Несебър е супер град, между другото, много готино. Беше по-скоро. Аз не Така ли? съм... Аз веднъж съм бил. Този път, Да. когато бях, беше готино. Е, сигурно е било преди 20 на години. По-скоро преди десетина, преди Да. 20 съм бил на колко? Ужас, преди 20 съм бил на 15, значи не съм бил толкова малък. Да. И така, добре да питам колегите, които ни гледат в момента тук лайв в Zoom, дали някой има някакви въпроси, понеже напреднахме доста с времето. Могат да бъдат за маркетинг, селс, AI. Шибеник. Да. Има готина крафт бира град Шибеник.
защитника на град Шибеник е Свети Михловил, т.е. Сейнт Майкъл, който е пробол змея, дявола. И има една бира Михловил, която е много готина, така че за Шибеник, ако идвате, има въпрос. Има... Здравейте. Аз искам да попитам какво е мнението за TikTok маркетинг, как вървят нещата там, набира голяма популярност, алгоритъм е хубав. Въвежда ли се сега масово от компаниите или още е твърде ново? Ами не мисля, че е твърде ново. Мисля, че TikTok имат проблеми с регулацията. Доколкото знам, го забраниха вече на доста държавни служители в щатите. Мисля, че като цяло се говори да го забранят изцяло в щатите. И има една такава приказка, че когато щатите кихнат, Европа хваща настинка. Така че не мисля, че е далече времето, в което това ще се случи в Европа с TikTok. Сега специално за криптоиндустрията не може да се рекламира крипто директно в TikTok. Не може доскоро. Има тук и проблеми с акаунтите от България, за съжаление. Да речеме, трудно можеш да имаш български акаунт, който да пуска реклама в Snapchat или в Twitter или в TikTok. Трябва да минаваш през някакви официални дистрибутори, representatives. В случая ние работиме с HTTP, с които се познавам, които имат такива договорки с тези фирми, но адвертайзинга на криптото е изключително пипкаво нещо и е изключително регулирано. Така че, говоряки специално за крипто, много малко са аутлетите, на които може да бъде пускана директно крипто реклама. Предполагам, отговорих на въпроса. Да, благодаря. Аз също имам въпрос. Валентин Тонов се казвам. Той идва от контекста на маркетинг работата. Има ли някаква така съществена разлика, когато продаваш и рекламираш продукт в България и в Хърватска? Тоест, различни ли сме толкова много двете държави или все сме си балканци? Не бих казал. В смисъл, разлика няма. Не бих казал, че има разлика между България и Хърватска и изобщо европейския пазар. Са, разликите идват от там, че хората, както и в недигиталния свят, и в реалния свят, хората на Запад, да речем, както така ги наричаме ние, те имат по-голяма покупателна способност. Съответно, когато маркетираш някакъв продукт, винаги търсиш рой. С други думи, return on investment, т.е. слагаме някакви пари и ние очакваме да получим повече пари. Т.е. инвестирал съм 100 долара, за да успешна фирмата, трябва да върна, да речем, 105 от една кампания. Сега, когато пускаш реклама в някакви държави по-на запад, да речем Германия, UK, Штатите, тогава самите юзери повече плащат, защото имат повече възможност да плащат. И от тази гледна точка, нали, рекламата по-на запад можеш да очакваш по-голям ретърн, но съответно тя е по-скъпа. Повече парите искат всичките сайтове, да речеме, за да рекламираш там. Хърватска е една идея по-скъпа от България. Като рой мисля, че са подобни. От моя опит, директно от кампании, мисля, че са еднакви. Дори мога да кажа, че в България, не знам дали, защото поне основният ми опит от XS Software е българска фирма, имахме изключително много плащащи потребители. Тоест, българския пазар не беше никак за подценяване, а от друга страна потребителите бяха доста евтини. Така че беше един пазар, на който примерно ние се бяхме фокусирали. Толкова реклама бях извъртял, че бях смятал, че всеки един човек в България, нали, трябва да е виждал рекламата на Lady Popular по, не знам, по 8 пъти. Толкова много импресии бяха показани през различни аутлети. Но реално погледнато, българина, поне по моя опит, харчи много по тези кампании в дигиталния маркетинг, особено на фона на Източна Европа. Мисля, че българския пазар за продажби е доста окей. Благодаря ти.
Добре, аз също имам един въпрос относно този чарт, който е избран от архетипите. Там не помня дали каза, че е хубаво да има два архетипа, които се таргетират или максимум да бъдат два архетипа, но като цяло в този чарт има ли такива, които задължително не трябва да се съчетават? Значи архетипа идва, има архетипи, които са дефинирани, нали? И сега трябва на база на продукта да се види в кой от архетипите продукта попада. Да речеме, имаше примерно The Caregiver. Caregiver е такъв тип бранд, който примерно обслужва на хората нуждите. Това си представи нещо типа Healthcare и така нататък и така нататък. Съответно, трябва да се види самия бранд къде попада. В нашия случай, нали, ние се попаднахме в Innovation и Liberation. Нали. Сега, ако бяхме приемали Centralized Exchange, да речем Crypto.com, те са в Innovation и в... сега забравих точно как беше, но един от архетипите е който като заповядващ се пада. Това се ползва от Mercedes, даже сега ще го видя. Сега ще ти кажа кой беше точно. The Ruler. Че е Ruler. The Ruler, да. Точно така. Когато държат нещата в контрол и тогава на тях им се, целият меседжинг им става по-различен. Защото те хем са иновативни, но хем са рулъри. И рулъра има негови специални характеристики, които вече като се задълбаят, те са описани какви са. Тоест тези архетипи няма някаква... нали, зависи от продукта. Трудно е примерно да се каже, че според мен, нали, ако имаш някакви две тотални противоположности, че можеш да направиш такъв продукт, който реално погледнато да е и двете. Да речеме примерно джестъра, който е някакси enjoyment, който прави хората да се забавляват, да им е смешно. Примерно него да го комбинираш с рулъра, който изисква контрол през цялото време. Нали, не е невъзможно, тук просто зависи от продукта, какъв е продукта и на база на продукта да се види къде попада и съответно да му се избилди цялата тая негова бранд личност. Самия бранд, той какъв е и какво е. Така, не знам дали успях да отговоря. Абсолютно да, много ти благодаря. Времето не се напредна малко в повече. Така че, Нино, искам да ти благодаря за изключително приятния и полезен разговор, който го имахме. Видеото се надявам, че те успя да го публикувам в рамките на следващите няколко дни, за да може хората да му се радват. И в общи линии до следващия път, когато ще си говорим с тебе, което може беше след някой друг месец. А иначе другата седмица ще получите и следващото видео на Lunch and Learn в канала на Martin the Blockchain Guy. Може да натиснете палеца за лайк, можете да сабскрайбнете, за да не пропускате видеята. Между другото, имайте предвид, че ще започне да правим и лайв видеа, които ще се стримват абсолютно на живо в YouTube. Като това нещо ще стане скоро, но не се знае точно кога. И за да може да получите notification, че има ново лайв видео, съответно е хубаво да се сабскрайбнете. А съответно, ако имате и някой въпрос, който искате да го зададете, можете да го напишете винаги като коментар и съответно ще може да получите отговор от хората, които са в даденото видео. Ей така, благодаря много на всички. Нино, мерси и аз много, благодаря много, че много. Беше наш гост днеска и до нови срещи. До нови срещи, чао!